Здравейте! Аз съм Георги Марков и съм създател на платформата за доставка на готова ресторантска храна и хранителни продукти Foodmark. Нека ви разкажа малко повече за нас. Заедно с голям екип от професионалисти започнахме работа над проекта в края на 2019 година. А година по-късно, в началото на месец октомври, стартирахме официално. Няма да крия. Беше трудно. Работихме стотици часове, понякога и денонощно. Потребителите, които използват платформата, виждат едва 5% от целия процес, а в останалите 95% се крият други безброй процеси, анализи и оптимизации, за да достигне поръчката на нашия клиент колкото се може по-бързо. За тези 3 години Foodmark има изпълнени над 50 000 поръчки и 6 000 регистрирани потребители, и то за малък град като Силистра. Успяхме да направим доставката ни безплатна, като всекидневно доставяме поръчки в селата Айдемир и Калипетрово. Достигнахме над 1 милион лева оборот в рамките на 3 години. Нещо, което много малко стартиращи предприятия биха могли да се похвалят. Ако видеото ви е било интересно, не забравяйте да го харесате и споделите с приятели.